Заповядайте. Да. Благодаря, господи. Така да ми чуват от залата. И да благодаря за всички, които са почти на организаторите. Така че аз съм съпричастен и по-отрано към тази среща. И така един частни разговори с Велина и аз исках тази най-сетне това политичната една годишна конференция на Българска университет, всяка година с Озоф от септември месец. И там в така свободни дискусии, разбира се, тъй като именно университетската среда е тази, която обединява научното познание и преподаванията. И там непрекъснато ние се сблъскваме всички колеги в една или друга степен с тази дикотомия. Ние науката напредва, наистина все повече и по-задълбочено и ясно разбираме процесите, които са станали в България по времето на комунизма, след комунистическо общество. Тези процеси как протичат в останалите страни в Централна и Източна Европа или Западна Европа. И това несъответствие в консервираните и приети твърде отдавна и до тук неизменно държани, без никакви сериозни промени, учебници и учебни програми в българското училище. Тази дихотомия, това е разминаване, ме подбуди в един разговор, частен разговор, предложих изобщо да поставим въпроси изобщо за училищното образование. А сигурно темата е прекалено голяма и може би е добре все пак да се спрем върху този най, може би, така болезнено усещан и неразказан период и манипулативно скриван период от нашата история, той може би и най-болезнения, именно преди на до някъде недавното и миналото на тоталитарната българска държава, на българския комунизъм. Сега, аз мисля, че има нещо добро в тази среща и че тук е точно това беше централната идея, която многократно сме лансирали. В крайна сметка, академичната общност да е тази, която задава тематиките, дава същината на обясненията или ядрото, познавателното ядро, интерпретаторското ядро. Само, че и защо се налага сега се свикваме? Защото така предложените програми, които стават вече и наредби, които влезат в действие и по които сега успешно се пишат учебници за първи, пети и осми клас, те са приети и са пуснати в едно ускорено производство. А как те бяха разработени? Аз съм един от малкото хора, които присъстват на така наречени предварително обсъждане в Министерството. Една много традиционна българска сценка там се разигра с много предизвестени правила. Като говорим, мисля, че професор Кърбенчо спомена за непрозрачен начин. Аз много път съм го разказвал, колегите, искам да го разкажа пред вашата аудитория. Това е непрозрачно производство на нормативни документи. То си е практика. От Европейския съюз беше спусната една програма или завоювани пари, 10 милиона за обновяване на училищното образование. И те бяха типично за нас овладени и целево използвани. По един забележително непрозрачен начин, който благодаря при всичко разбира се, че имаме да се ангажираме в този процес. На обсъжданията видях само едно наш професионален колега, който и точно не се занимаваше с този период. И методисти от българските университети и други колеги, като че ли не са присъствали. Вчера, като говорих с моя колега и близък приятел Веселин Методиев, той каза, че бил специално поканен на една от срещата, която аз не съм бил, значи и може би три. А там се спускаха едни готови квадратчета и това трябваше да бъде обсъждане. Също бяха повикани учители от цялата страна. Учителите свикнали, като ги извика министър и министерството, да са на инструктаж. Тоест, те много се тревожиха, колко часа, как ще им се намалят часовете, кога ще ги имат, как ще се съберат хоралима и задаваха технически въпроси. За някакъв дебат по същество не стана дума, аз опитам да повдигна някакви пъти, включително включвам теоретични проблеми за нашето образование, за един тежък проблем, който знае това е асинхронността в нашето развитие. Така или иначе нашето възрожденство и нашите процеси на модернизация са забавени спрямо Западна Европа. И това трябва да намери някакъв адекватно обяснение в учебниците. Повдигна въпрос, разбира се, за изключителното преднамерено свиване или неразкриване на идеологията, за която искам да говоря, идеологията, а и практиката на тоталитарната и комунистическа държава.
А там ми беше доста така твърдо, да си изразя така отговорено, че ние конфликти в семейството няма да вкарваме. Семействата са тези, които трябва да обясняват. И българско училище е деполитизирано. Следователно, пълни отказ от една от страните на образованието, пълни отказ, което така беше и под тази егида с прокарвате, е чисто много важно нещо, което непрекъснато и голяма част не го забелязваме. Отказа да образованието трябва да дава само знания. Втората му страна, че той е педагогическа дейност, то образова, дава ценност на система, трябва да се каже, че е де-факто ампутирана. Както и чисто законодателно, така и в практиката. Под знака на деполитизацията, всъщност, до какво се оставя в историята? Един набор от някаква тежка фактология. Министри, министър-председатели на тази дата, някой нещо направил. Ама защо? Какво проистича от това? Това направи историята отвратителна изобщо като предмет. Тя е направи на едно сборище на така безмислена тренировка на паметливостта на децата. Особено в едно общество, което достъпа до информация, чрез Чичо Гугъл и всеки я носи в себе си, е съвършено безмислено. Това обезмисли изобщо образованието. Ето защо си искам да говорим изобщо за образованието, защото проблемите са много тежки. Но понеже няма време, аз само казвам, откъде се тръгнаха порочните камъчета и как те дълго и последователно бяха вкарвани. Да, деполитизация, ние сме неутрални, ние няма да менторстваме. И като се позовах, разбира се, на лоша манипулативна практика на самата тоталитарна държава. Да. Тя чрез образованието, науката и културата манипулираше обществото. Ние сме демократи и няма да го правим. Само че демокрацията, общество без ценности ли? Разбира се, че не. Напротив, това е обществото с по-големите и устойчиви ценности, които ни правят общество, които ни правят възможно и да се обединяваме в Европа, да създаваме една цивилизационна зона на общи ценности, споделени устоявани, ако го нямаме, как да бъдем част от Европа. И от тук започваме и с своята конкретика, специално за тематиката за биологията и практиката на комунизма и българско училище. Тоест, изведнъж от тези много широки мащаби трябва да го сведат от това, което имаме в момента и най-вече се обърна това, което ни се готви да ни предложат по този твърде абсолютно непрозрачен начин. И така, първо ще говоря за една теоретична рамка и просто с програмите, приети и готини да бъдат приети, защото те са два вида. И така ще направя своите изводи. И така, аз вече казах първото, какво всъщност искаме от образованието? Този въпрос като че ли беше до сега загърбван и много упорито продължава да се загърбва. Всъщност, какво искаме чрез образованието в история да дадем нашите деца? Какви искаме бъдещите ни поколения, какви хора да бъдат? Какво да знаят, какво да ценят, към какво да се стремят. Това е ключов въпрос. Фундаменталният проблем, аз вече го казах, не искам отново да го подчертая, че такъв принципен въпрос в нито един от предметите не е поставен. Край на краища, какво като обучаване по този предмет, искаме накрая да знае ученика. Този. Отгоре на всичко в историята, това е част от една по-комплексна и към специално към историята, има една вторична претенция. Тя е към така несъществуващи, трябва да запълни една празнина, която не се и кана да запълнат и което сме почти уникални в Европа като образователна система, така наречено гражданско образование. Да, историята, освен знание за миналото на народа ни, на Европа и на света, трябва да даде тези набор ключови познания за политическото устройство, идеологии и политически системи. Тоест този ключови понятие, които са свързани с така наречено гражданско образование, следователно граждански права и гражданско поведение. И така, този предмет е супер натоварен с тези изисквания. Само че, разбира се, което те нямат и напълно са отрязани, така наречените педагогически образователни и ценностни изисквания за него. Тази задача тя не може да бъде решена, както вижте, структурата на отсъщаща предмет гражданско образование продължава. Опита на Веселин Методиев, впрочем доста неуспешен, тогава да се бъде въведен един изпит по гражданско образование, който бъде сбор от различни други предмети, очевидно не работи. Трябва да си има отделен предмет. Аз добре познавам българската практика, образователна преди 20 години, там има едни чудесни учебничета. Разбира се, свързани с тогава полиграфия. Сега това е практика на всяка света.
на всички деца в Европа, първо като наши деца не знаят, всички деца в Европа знаят как работят техните национални институции, кой какво върши институциите, кой какво върши, какви задачи има и какви функции. Знаят по принципи как се управлява Европейския съюз, т.е. тази общност, която ми предвижда. Това го няма в нашите учебници. Има нещо, една фраза, тя натрапчиво се повтаря, в приетата програма за 8-ми клас и подготвената за 7-ми и 10-ми клас, където е българската история. И тя звучи по следния начин, там където това е единственото изречение, което се отнася до гражданско образование, вписани като задължение в програмата. И то звучи, ще го цитирам, за да се удивите какво е написано. Свързва видовете власт в съвременна България с институциите, които ги представляват. Знаете ли какво искат? Не. Не. И те не знаят какво са написали. Те също не знаят. Вместо да напишат, разкриват държавното и политическо устройство на Република държава. Държавното устройство. Искате ли го прочитат това? А единствената фраза, друга няма. Е как ще запълни празнината за гражданско образование и за някаква ценностна ориентация и ориентация за ценността на демокрацията въобще като понятие? Така, това е първото и то, така, аз, може би, понеже много неща трябва да изговоря, аз съм твърде навътре в нещата, се страхувам да не настъпи хаос и така ще се придържам към записите си, така че не съм застрахован от отклонение. И така, първото нещо, което тези образователи по история не дава достатъчните знания. Ясно разбра се, цели периоди от българска история са компресирани или така сложим програмата, че те да не бъдат учени. Добре е известно, че тези програми, а това винаги е правено от промените на сам, всичките ни учебни програми са с дефицит в часовете. 62 часа е образованието на българска история в 7 клас, където се учи българска история, след това 10 клас, те са все по 62, после 63 часа. И всички знаят, че те не стигат за преподаване материал. Тоест априори, значи до Втората световна война, някъде там. И всички знаят, че след това нищо не се учи. Каквото и ще да има в програмите. Програмите, т.е. един декоративен документ, който всички знаят, че няма да бъде използван. Следователно, това е един планиран дефицит на незнание. Сега, покрай скандалите, които станаха за присъствието и така нататък термини, Министерството обеща и под натиск на обществеността заяви, че ще се увеличат часовете по българска история с 10 часа от 62 на 72 часа, надявам се, но това е само за 7-ми клас. За 10-ти клас, който е ключовото изучаване на българска история, не е ясно как ще постъпи. Тук е най-нито, тъй като всички предмети, а и огромното учителско войство, което е заинтересовано от тях, чрез лобите искат да увеличат часовете си, а часовете са ограничени. Така че там съдбата на това увеличение или потенциално изучаване почти предрешено. Под натиск заявиха, че ще се увеличи процента на общо изучаване на българска история от общия курс по историята от съществуващи 46 на 56%. Тоест, близо 60% от учебния материал, както ни се заявява и се декларира от устата на министър Кунева, аз няма да бъда толкова любезен, както моите колеги, защото мисля, че и казват неща, които не може да провери. 56% от целия учебен материал по история ще бъде българска история. Отваряхме програмите и въобще не виждаме такова нещо. И след малко ще дам безкрайно много примери. Това е просто един пропагандния трик, игра с цифрички, които не е ясно как се съставят. Реалностите на имите предвид, че сега са публикувани практически за първ път от вчера, от този ден, имаме представа за цялото съдържание на всички програми. 5 от тях са приети и останалите за всички класове от 1 до 12 клас са публикувани и имите като проект. Така че цялото съдържание пред учители и тези трикове с цифрите просто не стават, защото човек може, аз и играх, както предполагам, че и други хора, да ги отваряме един по един предметите. И тези 56% аз не виждам като как ще се получат. Просто игра на цифрички за замазване на училище. Сега, какво има в програмите?
Аз казах, че те са два вида проекто, приети вече като нормативни документи и проектите програми. По необходимостта, като става дума за комунизма, аз ще се огранича за два гласа, за три само ще се света, които са от значение за тематиката, която разглежда. Това са 8-ми клас, това е първи гимназиален клас. Ще спра на 7-ми клас, последния прогимназиален клас. И на 10-ти клас, тъй като 7-ми и 10-ти клас пък са посветени цялата година, се изучава само българска история. Тоест там е ядрото или там би трябвало да се изучава българския комунизъм. 8-ми клас ми е важен, защото това е обща история, европейска и световна история, от 16-ти до 19-ти век. Тоест там е ядрото или там е тази идеологията, където би трябвало да бъде разказана, основните идеологически доктрини на модерния свят, които ни генерират през модерното време. Либерализма, консерватизма, социалните доктрини, включително и марксизма и комунизма. Така че би трябвало там да се, именно в този период от историята, да се преподава и има и някакви такива податки за преподаването. Защо станаха промените? Тук се забориха колегите. Причините да се... Да, добре, светна. Защо бяха направени промените в програмата ми? По една проста причина. Сега при тези програми се забеляза едно въпиющо несъответствие между Конституцията и учебните програми, включително по история. Тъй като във българска Конституция записано, не е морална или друга причина, че някой се сетил, това е принуда да се спази Конституцията. Слава Богу, е една стъпка към демокрацията. В българската Конституция е записано, че задължителното образование е 16 години. По тази причина то трябва да бъде уплътнено и да бъде 10-ти клас. И 13-ти и 12-ти клас по тази причина се извеждат. И трябваше историята, тъй като задължително изучаваме националната история, тя е матуритетен предмет, трябваше да бъде в задължителната форма, затова се премести от 12-ти в 10-ти клас. Никаква друга причина нямаше. Да, смислено, каква е конституцията, така че тя стана тристепенна. Начално, средно, гимназиално и постгимназиално образование, като по някаква традиция продължава в България. Е, това е слабо. Да, както казах, хубаво е, че се увеличава процента. 56, поне е деклариран и хубаво да настояваме това изказано така пожелание да се спази. Хубаво, че се увеличи с 10 часа часовете по история, по българска история в 7-ти клас. Хубаво е това, стига пак да се изпълни, но тук са само декларации. Да се надяваме, че стане това. По-важно е какво няма. Еми много неща няма, защото това е технологията, по която са правили програмите. Корисно, набързо и много така печелищно за някого, без особено да се мисли какво проистича от това. А тук проистича нещо много важно. Както виждате, учебни програми, това са бъдещето. Начин на мислене на децата ни, следователно бъдещото развитие на държавата ни, посоките ни за развитие. На къде искаме да ходим, къде не искаме да ходим. И тук е голямата борба. Тази борба се води, тая ежедневно с хибридните войни, и които ни нападат и ни внушават разни посоки на движение. Само че тази борба е много по-дълбочинно и е много по-стратегически подмолна, когато минава през учебните програми. И през там минават доста опасни неща. И опасните неща са не какво толкова има, какво няма. Това е по-скоро и изглежда много по-опасно. Наистина какво няма? А няма опасно много неща. Първо няма идеологията на комунизма. Изобщо идеология, каквато идея няма. Има един намек в 8-ми клас, аз ще ви го кажа, той е много, много хубав, така е деликатно класно. Там като се говори за различните политически движения, индустриалната организация, и се говори за, значи, два теми, те са така и в колонията сте отворили. То са основните теми, тематика, средата е акцентите и дясно е термини. И така там за първ път виждаме термина на комунизъм, той се явява заедно с още два термина. Консерватизъм, либерализъм и изведен отгоре и долу с социализъм, комунизъм.
макар че в контекста на тематиката в лявото се тръгват други неща, но така си ги изнесли. Защо ли? Пак не имам обяснение, но трябва да карам по-набързо. И като, какво е заданието, което ще дава на ученица? Заданието е да свържат тези идеологии, основните им, по предварително зададени параметри. Какви са предварително зададените параметри, остава енигма. Да разпознаят и да кажат основните характеристики на тези идеологии и да ги свържат с определени личности. Сещате ли се за кого става? Либерализма с кого ще го свържат? Консерватизма с кого? Обаче комунизма е ясно с кого. Да. И ми. А тук почват и нещата. Не става дума за идеологи. Това е в 7-ти клас. В 10-ти клас, те са почти 7-ти и 10-ти клас, са практически еднакви. Текстово са еднакви, само че обемно са съкратени. Тоест, програмата за 10-ти клас следва абсолютно същите идеи, теоретични и структурни, включително езикови изкази, от тези в 7-ти, в 10-ти клас. Може ли едно образование в 10-ти клас, край на гимназиалното образование, да следва моделите, целите на това от 7-ти клас? Това е педагогически нонсенс. Всеки, който се занимава с педагогическа психология, и това има толкова хора, ще каже, че това е нонсенс. Абсолютно еднакви са изразите. Просто обема на текстовете, обяснимите текстове е намален. И темите са свити от 8 на 4, точно на половина, репетично е действие. Българска история разказва 4 теми, там е българска история разказана в 8 теми. Тема 7 е тоталитарното общество, там тема 3 е България след, в 7-ти клас, България след Втората световна война до наше време, всичко това е след 4-та тема. Там тоталитарното и сегашното общество са в един тематичен кръг за по-голямо удобство и яснота, разбира се. Сега, като почне човек да гледа, то дявол изкрива в подробностите. Ние наистина, ако отвори човек, почва да вижда за какво е да реч. И двете части, където се изучава тоталитаризъм, е използван един и същи термин. Култ към личността. Няма друг термин. Култ към личността. До вечера Българска национална телевизия отново ще ни занимава с култ към личността. Защо ли? Ами, понеже се знам вече толкова 40 години с изучаване на този строй, искам да кажа, че това е първото подмяна. Под култ към личността иска сега да ни внушат и ще ни внушават, че това всъщност е култ към комунистическите идентификатори. Не, това е един конкретен термин. Един конкретен термин е въведен от Хрущов на секретния доклад пред 20-ти конгрес, известен от при затворени врати, с който се описва извращението на комунизма по времето на Сталин. Сталин е извратил комунизма. Да, с този термин, също той е унивинителен към комунистическата идеология. Това е смисълът. Идеологията е добра и не случайно е предстоян каза. Тя идеологията е много хубава, ама практиката е такава. Ето го, термин е вкаран. От тук унивиляването е почнало. Той е въведен в учебната програма. Това е по-важното. И до вечера ще ни облъчват. И ще чуете как ще ни облъчват. В абсолютно същия стил. Идеологията, идеите са много хубави. Всъщност, за каква идеи става дума? Искам много кратко, аз шокирам студентите си, защото преподавам и комунизъм. И те винаги се шокират, това има ли идиоти, които да вярват. Ами какво иска комунизма? Всъщност, тук липсва една друга идеология, крайна идеология, анархизма. Маркс и Бакунин са съвременици, познават се и хищни се обичат. Взаимно се обвиняват. Впрочем, Бакунин го обявява за един доста разпуснат буржоа. Да. Сега, тук отсъства едно цяло незнание. Той е заложен още в 8-ми клас и след това се развива в 9-ти. Едно цяло незнание за политически радикализъм. И марксизма като част от политически радикални и политически идеи. Те са просто така. Маркс е в един. Всичко е позитивно. Тоест, ние само даваме позитивни знания. Всъщност, какво иска, и никъде не се казва какви са целите на комунизма. Какви са целите на комунизма на Маркс? Иска да се построи едно безсобственческо, т.е. хората без собственост, за да постигнат пълно равенство, без частна собственост, без класово, следвато няма класи, няма класове различия, без семейно, да, произход на семейството частната собственост и държавата, Енгелс, капитален труд, без семейно, комунално устроено, без държавно общество. Това са му целите. Това никъде не се казва. Всъщност, какви са крайните цели на комунизма? Непрекъснато твърди една
масово тиражирана и не се внушава къде не. Комунизма никога не е бил приложен. То става една светла идея, комунизма е, напротив, комунизма е приложен. Само че този пример се подминава. В Камбоджа, с помощта на Мао Цзедун и огромни субсидии, Камбоджа беше еталонно проведен и доведен до край комунизма. Безпарично, комунално, бездържавно общество. Има го комунизма приложен. Слава Богу, че в България, слава Богу, в България комунизма не беше приложен. Слава Богу, никога в Централна и Източна Европа. Но тази митология, това трябва да бъде разбива. Никъде го няма. Идеологията на марксизма никъде не е развита. Това е началото на незнанието. Началото на размиването. И няма и намек, няма и идея в ничия глава в Министерството този фундамент да бъде запълнен. Дори в гимназиалния курс. Няма. Такава идея въобще няма и намек. Казвам ли това къде се появява, по какви фрази. Второто липсва идеята му световна пролетарска революция, това на всеки така просто такава марксизма, т.е. насилствения път на налагане на идея. И това е една глобална идея. Тя ще бъде наложена чрез световната пролетарска революция, която със сила на целия свят. Това е агресивна идеология. И точно поради това ние не отговаряме на първото и много важно условие, никой не го казва, но искам от тук нататък всички да се борим за това. Но отговаряме на основно изискване на пражките декларации. Там се изисква идеологията на фашизма, национал-социализма и комунизма да бъде отречена като антихуманна, антидемократична и антихуманна. Идеологията на комунизма е антихуманна и трите тоталитарни идеологии, не режими, режимите са други, идеологии са отречени като антихуманни. Тук имаме ли основно изискване на пражките декларации? Няма и намек, аз на това обръщам внимание. И това е ключовият проблем. До тук страхувам се, че почти никой не говори за това и искате непременно точно тези неща, за които да почне някъде да се говори. Защото от някъде трябва да се почне. Аз знам, че това ще срещне. Второ, отстъпва нещо, което е болшевизма като идеология и практика. Никъде го няма. Аз поставам все по-конспективно да ставам. Казвате изключително интересни неща и затова не се позволявам да ви предъзна. Ставам конспективно. Добре, ставам конспективно. За да има възможност за да... Второ, не е разказана историята на българския комунизъм. И разбира се, тъмните моменти в историята на БКП и нейните идейни наследници, 100-годишната, така, столетницата, която много се фукла. Иска да прикриви и много умело, никъде го няма в учебниците, нелицеприятните моменти от своята собствена вътрешно партийна история. Неприятният факт, че май 1919 година Българска комунистическа партия, ръководен от Димитър Благоев, стари вожд, доброволно се присъединява към Коминтерна, комунистически интернационал, за който няма нито една дума, в нито един или тази международна организация, създава ордени за налагане на комунизма в целия свят. И която има изключително и влияние в България. Това е ясно. Тя инспирира Коминтерна, инспирира някакви изключително важни събития. Това са така септемврийския метеж, който се нарича се още възстание 23-та година, терористични акт 25-та, той е субсидиран, платен и организиран в помощта на Коминтерна. Това е много аспекти, спорното движение, съпротивно движение, но Коминтерна, че своя ръководител Георг Димитров, макар и по друго име, продължението от 45-та, той е коментиран действа до 45-та година под ръководството на Георг Димитров, включително мръсната му нелицеприятна задкулисна функция към налагането на комунизма и репресиите, които лично той дирижира с одобрението на Сталин. Така че коментиран. Май 19-та година БКП се представлява като коментирана. Това е първата и за сега единствена световна комунистическа партия. Това е единна световна комунистическа партия. Следващите принципите на Ленин за абсолютно задължително, включително с живота си, изпълнение на спустените директиви. Българската комунистическа партия се съгласява да бъде секция, т.е. териториално поделение на тази световна комунистическа партия и по тази причина представа да бъде българска партия. Тя не е българска партия, тя става част от една международна политическа структура. Този факт е световно неизвестен. И както виждам, част от хората тук са учудени,
Този факт упорито се премълчава. Макар да сме го написали там и документи на комитета на 12-13 години, както и ги публикувах на два тома. 13 години, добре. При 13 години публикувахме там с какви корупции, зорове сме ги измъкли документите от Русия, от комитета. Да, това е публикуване, документи са написани, там ги има. И какво от това? Това не влиза в научната употреба. И това се замъглява. Да, липса ролята на комитета, както ви казах, на тази супер организация. Това е най-голямата терористична организация. Само за революционната дейност в България са няколко милиарда долара, доказуемо са похарчени за революционната дейност и за платените дейци, т.е. агенти в България. Липса изобщо историята на комунистическото движение, тук че ли комунизм винаги много е съществувал, само че по вътрешни изправки, 36-та година, те стават всичко на всичко, 600 човека, 400 от които се подписват на ведомство Москва. И това, този документ също е публикуван. Знам, че сега ви шокира, това са публикували документи. И са публикували преди 13 години, както казва Петър Бонсов. И така, накрая, какво в историята на тоталитарната държава? Отсъства процентно споразумение. Масово отсъства. Отсъства договорността в Ялта, които без да ни питат, ни наредиха съветската сфера. Отсъства включително договора, края на комунистическия режим, договора от Малта, 4 декември 1989. Кручев, тук въобще не се споменава, аз не знам и залата колко хора знаят до какво доведе. Но така. И накрая 4 извода, характеристики. Липсват основните характеристики, аз съвсем накратко ще ни кажа и с това завършвам, мисля, че спази 20 минути от дома. Така, комунистическата власт е привнесена от насила е внесена и е куписта, т.е. тя стриктно следва съветски модел. И никакви и напани, както апологизите, ние знаете, там са една крепост в Софийския университет, съвсем дословни, които се конфронтирам с те, и напаните за някакъв български комунизъм или особености на българския комунизъм са просто нелепи. Нито един момент, нито едно от ключовите решения не сме се отклонявали. Стрикно. Дори два пъти сме се самопредлагали, втория път съвсем неистински и плановете са включени в действие, нещо като масово се спостя, че е точно обратното. Втория път, до, включително до Черненко, плановете се движат, вече при Черненко започва отпадък и Горбачов се изтегля от тази. Но до Черненко плановете се изпълняват, те са графици и в две сфери постигаме 100% обезличаване. Външна политика и вътрешна сигурност, т.е. държавна сигурност. Две сфери, както нашите служби се хвалят, ние не представляваме нищо по-различно от поделение, местните поделения на съответните съветски органи. МИД, Министерство на външните работи на Съветския съюз и КГБ със своите структури. Две области постигаме 100% интегрираност. И това се хвали. Второто. И в режима на Съветски съюз, който ни доминираш, и България, крайната цел е една и съща комунизъм. И те си ни го декларират. Това са го декларирали в Конституцията ни от 71-та година. И това блокира всяка възможност, която непрекъсно ни се прокарва, да се раздели идеологията от практиката. Абсурд е. Тази претенция те в Конституцията са записали в уставите си на партията. И претенциите, а това е най-опасната им претенция, аз вече говорих и трябваше портрета, идеологията се откъсва от практиката. Това е нонсенс. Това не е възможно. Патологията е записана в идеологията. Затова в пращата декларация Хавел ни завеща. Идеологията като антихуманна. И това, ако не вкарам в учебни програми, нищо не прави. Никога няма да направим децата си европейци и еднакво мислищи и съпоставими с останалите. Ще бъдем като бели врати. И за жал си нашите деца, не само ние. И последния ми четвърти извод, тоталитаризма е, като се говори тоталитарна държава, това е единствена сяга периода на комунизма и то целият период на комунизма. От началото до края няма по-тоталитарни и по-малко тоталитарни периоди. Крайните цели са еднакви. Методите могат да уметят, но след като идеологическите, политическите цели са еднакви, следователно това си една тоталитарна идеология, една и тоталитарна практика. Спрей завърши. Надявам се, да ви бях по-нещо.